Здравейте! Обикновено не обръщаме никакво внимание на задната седалка на автомобилите, понеже досега те винаги са били тесни, некомфортни, направени само си хвърляш якито на тях. Днес обаче сме в кола, в която задната седалка е по-важна от предната и затова започваме от тук. Да, ние ще ви представим Mercedes S-класа, фейслифт, дълга база от 2011 година. Моделът се произвежда от 2006 до 2013. Да, и това е един автомобил, който е еталон за това как се прави качествен луксозен автомобил. И днес ще ви покажем защо. Да, и всъщност всички са се опитвали да се конкурират с него. Както каза Ника, ще ви покажем защо. Благодаря на Николай, че ми отвори вратата. Нека да започнем с екстрите, които този автомобил има отзад. Така, най-просто нещо, което забелязваме на пръв поглед е, че колата има ел стъкла. Освен ел стъклата, има и, разбира се, ел штори. Също забелязваме горе, че колата има регулиране на седалката, което, разбира се, е ел. Имате също подгрев и обдухване. Колата е дълга база и затова имате повече място за коленете и по-голям комфорт, разбира се. Продължаваме с останалите екстри отзад. Климатроник, жабка в подлакътника и, разбира се, холдър за чашки и чашата на Супер Ауто. Продължаваме нататък, поглеждаме нагоре и всъщност какво имаме? Огледало. Секси. При такъв автомобил няма нужда да си вадим ключа от джоба. Всичко е много по-интелигентно. Красота. И още по-интересно е как се затваря вратата, която е с вакуум. Целуни ми ръка. Е, това е. Да, отзад наистина е много приятно, но това не означава, че отпред ще ни е зле в този автомобил. Часовникът е невероятен, което означава, че сме в един сериозен автомобил. Няма много бутони, въпреки многото екстри. Как е постигнато това? Много интелигентно. Това тук е джойстика на инфотеймент системата. Почти всички екстри са събрани там и се управляват от тук. И колата ми има много интересни функции. Например, волана ни е електрически, няма да се изморяваме да си го местим самички. И това е доста яко. И също така има нощно виждане, което сега ще се опитам да ви покажа. Натискаме ето този бутон. Нощното виждане работи само когато е тъмно. Бе, дай да покажа на хората, бе! Каква кола си ти, бе? Дай да покажем, бе! Само да обърна внимание на шофьорската врата, погледнете. Ето това е дизайн. Всичко е ясно, прегледно, много красиво, страшно много ми харесва и може да се държи малки вещи, естествено. Това е телефона. Ало! Да, не ми е много удобно. Ай, после ще звъна, че малко трябва да гледам пъти. Ай, да. Докато говорим за вратите, няма как да не забележим огромната кутия за багаж на покрива, която освен това има и стойка за велосипеди. И може да ви прилича на скъпо тюле, но какво пише тук? Mercedes-Benz. А какво означава? Цената е по 3. И като при CLK-то, и тук имаме бутон за отваряне на багажника. Задържаме. Оп. Няма да говорим колко е обеми с багажника, защото е огромен. И какво забелязваме? Ники, яла за малко. Сега ако ми кажеш, че има копче най-сетне. Доживях хубава кола, бе. Това. Гледай. Впечатлен съм. Вече сме намираме в автомобила за тест драйв. И какво усещаме веднага? Колата е широка, комфортна. Както всички знаете, возията на този автомобил е уникална. Тя е с Airmatic окачване. Също имате и бутон, който да втвърдява окачването, ако искате да шофирате по-агресивно. Разбира се, имате комфортен режим, спортен режим, ръчен режим, за да сменяте предавките от волана, но това го има и при повечето автомобили. Всъщност, идеята на този автомобил е да няма спортно усещане, проче това е да се наслаждавате на пътя, да пътувате леко и спокойно. И тук е постигнато много добре, понеже колата вози много добре, дори в спортния режим. Много добре е обезшумена и всъщност, като всички хубави коли, изобщо не усещате скоростта каква е реално. Ами просто си пътувате и е хубаво да поглеждате километража от време на време, понеже
изобщо няма да разберете кога сте нарушили всички възможни ограничения. Точно така, скоростта в този автомобил въобще не се усеща. Буквално, когато я шофирате тази кола, аз в момента се чувствам, че съм се седнал вкъщи на дивана и гледам филм, просто пред мен е пътя и аз казвам какво да се случва на пътя. Разбира се, отпред виждате един огромен дълъг капак с мерника на Мерцедес, което е супер яко. Колата наистина е голяма, масивна и огромна, но пък за сметка на това пробвахме с Ники да я маневрираме. Въобще не е трудно, понеже имате парктроници, имате камера за задно виждане и огледалата също падат надолу, като тръгнете да маневрирате назад. Ето сега спираме на светофар. Колата няма вибрации, няма да се тресе. И единственото, което чуваме в момента е вентилацията, нищо друго не се чува. Мотора изобщо не може да го чуете. На мен ми е много комфортно тук отдясно, возя си се, пуснал съм си обдухването на седалките. Двигателя е 3,5 литра, V6, 302 конски сили, бензинов. Мога да кажа, че мощността е задоволителна за толкова голям автомобил, който тежи 2500 кг. Имате предостатъчна мощност, за да автомобила да тръгне да изпреварвате на дълъг път или да поддържате по-висока скорост на магистралата. Разбира се, както знаете, топ двигател на този модел е 6.3 V8, който се монтира на AMG изпълненията, но там вече става въпрос за друг автомобил. Това тук е автомобил, който човек си го взима, за да пътува комфортно на дълги дестинации, а не за да се състезава. Да. Дистанции, дестинации и така нататък. Да, и някои хора веднага като чуят за това, обикновено хора, които никога не са сядали в такъв автомобил. Ма това малкия мотор с 300 коня, ти какво ще го правиш, стои чудовище, то няма да върви. 300 коня на баба, че корста на времето след 300 коня е била. Да, всъщност няма нищо такова, колата върви много приятно, все пак 300 коня не са за подценяване. Да, има и по-мощни варианти, каквито ние с Стефан бихме предпочели, нали? Но колата в никакъв случай нито е бавна, нито върви зле. Просто няма го това усещане за скорост, както когато сте в Honda CR-X, например. Всъщност, като цъкнете спорт бутона, веднага кормилната рейка се втвърдява, но бързо искам да махна тази опция, защото просто искам да карам автомобила бавно и да се наслаждавам на пътуването. Сега ще ви покажем на какво е способна озвучителната система Harman Kardon. Направихме бърза смяна чип Супер Алто. Да, вече аз карам колата и естествено 20 секунди след това ни засякоха, въпреки че караме S-класа. Това, че карате такава кола в никакъв случай не означава, че имате право да паркирате навсякъде и да нарушавате Да, на инвалидни места да се правите на голямата работа, защото в чужбина не е така. Защото знаем каква репутация има колата в България. Това е един автомобил, който да го карате наистина на дълъг път. Например, ето може да се набутате в тесни централни улички и да карате колата там. Ще се оправите, ще минете и така нататък. Но просто колата е много обемна, не е приятно, не е направена за това просто. Направена е да скачите на магистралата и да си пътувате без изобщо да усещате скоростта, умора. Да, друго нещо, което искам да кажа, че колата всъщност е на 18-цолови джанти с по-високи гуми и вози комфортно. Много добре, че собственика е решил този вариант. Друго, което искам също да вметна за S-класите от началото на производство. Всъщност, този автомобил още от края на 70-те години вече е оборудван с airbag на шофьорското място, а от 50-те години, моделите от 50-те години имат конструкция, която да поема удари при катастрофа, така наречената вафлена конструкция, която да се свива и да абсорбира удара. Също и е проектирана така кормилната рейка, че да не удари шофьора и да застраши живота му. А тук при този модел от 2011 година имате над 10 airbag на брой. Шасито е също по уникален начин конструирано и разбира се, това е важно за Mercedes, искаме да го споменем, че всички S-класи и не само S-класи, но най-вече да наблегнем на тях, имат 5 звезди при краш тестовете, изключително сигурен автомобил, но разбира се, винаги като се носи колана. Всъщност колата има Distronic, също има система, която подпомага спирането, евентуално ако има някакъв вид заплаха да катастрофирате. Също има от тези триъгълници, които ви предупреждават и пещи автомобила, дали има някаква опасност отстрани. Адски много системи за сигурност, както изброихме. Ники може да допълни нещо. Да, и също така километража всъщност не е истински, нали, с стрелка и така нататък аналогов.
Ами един екран, на който може да си изкарате нощното виждане, може да си изкарате навигацията и така нататък. И това е много удобно. Всъщност, също в навигацията, т.е. в екрана, в борд компютъра, имате система, която да си регулирате опорите на седалката за максимален комфорт, също от джойстика. Адски много екстри, които и не знам дали има нужда да ги изброяваме. И така, да обобщим за накрая, като във всяко наше видео. Да, колата е много добра, много ни харесва, екстри, всичко перфектно. Направена е както трябва, но ще бъда откровен с вас. Честно казано, и двамата очаквахме малко повече, като седнахме и в крайна сметка видяхме и разгледахме такава кола на живо. И покарахме. Да, но това си има много елементарна причина. Това е, че вече има нов модел на S-класата, който наистина вдигна летвата. Да, но не разберете погрешно, колата е адски добра за ценовия си клас и никой не би останал разочарован от нея. Да, показахме ви S-класа от 2011, фейслифт. Точно Ще ви така, покажем и и новата някой път. Много благодарим на собственика, че ни предостави колата за неограничено време. Показахме ви я, покарахме ви я, казахме как се усеща и не забравяйте Лайк, subscribe, споделяйте във Facebook и така. ще се видим пак. Да, утре в 8 часа бупарите и също ни предлагайте вашите автомобили за ревю. Чао и до утре! Чао, чао!